И здравейте, хора, аз съм Алекс и днес ще ви покажа моя арсенал от пиратки за новата 2021. Ще започна най-слабите и ще продължа към най-силните. Първите, които са най-слаби от моя арсенал, са едногръмките, единичките на пират. Ето ги как изглеждат. Не са много силни, ама реших да ги купя тази година. Сега ще ви покажа коя категория са. Категория P1. Всичко се вижда. И просто ма кефът. И така. Ставаме ги настрани да продължаваме. Следващите са биг триъгълници, т.е. големи триъгълници. Ето как изглеждат. Те са силни. Мисля, че бяха категория 2. Сега ще видим. Ето категория F2, да. Категория 2. 20 броя в комплект са. И ги оставаме другите и продължаваме с следващите. Следващите са ето тези черни вдовици. Хубава пиратка, много силно гърли. Мен много ми харесват. Тая година за първи път ги ползвам. Така че ще видим какво ще стане. Те са категория F3. Доста силни. 30 броя са. Ето пише. 30 броя. Хубави са. Така, нека да продължаваме. Оставаме ги настрани. И следващите не са в кутия. Взел съм ги по-отделно. Тази нямаше тапа. Изхвърлих тапата. Не знам, защото се беше спокала. На другите си имат. Тези са Big Tiger-и. Тази съм сложил така една тапа от една друга пиратка. Ето ги и другите. Да видим коя категория са. Ето тук пише. Тук трябва да пише. Но не пише. Съжалявам, хора, ама не пише. А видим на другите дали пише. Не. И на тях не пишем. Така да преминаваме напред. Те ще ги оставим. Силни са. Аз днеска ги пробвах. Така, следващите са тези. Аз по-ранжално си ги помислих за заряд, но не съм. Ще стигнем и до нея. Така, казват се Зенга. Ето как изглежда. Доста голяма пиратка. Ето. 20 броя са. Категория 3, F3. Аз поначално си ги помислих за пиратки. Затова за Зария. Малка Зария. Нека да... И сега ще ви представя, щом заговорихме Зари, тази година няма как да не е с Заря. Малка Заричка. Казва се Балет. Ето, тук. Ето го фитила, палиса и... Да видим. Коя категория? Категория 2, F2. Пише 11 изстрела. Време, докато запалим фитила, имаме време 20 секунди. Тук пише, ако изделието не се възпламени, изчакайте 15 минути и го обезвредете с вода.
Дано да не стане така. Ще кажа, че всичко съм го взел от Kaufland. Освен ето тези малки. Освен битайкарите, взех ги от друг магазин. И общо взето, това ми е скромния арсенал за 2021. Така, до другия клип. Абонирайте се за канала, дайте лайк и чао!